Реших да се разходя до вилата. Се оказа, че не са идвали тук много хора. Почваме да ровиме. Почти до конене. Да видим. Поне знаем, че никой не е влизал. О, боже. Не. Е много сняг. Не издяваше толкова много на камерите. Някъде тук трябва да има катинар. Добре. След кратка борба. Естествено. Трябва да сложи ръкавиците. Тук е риска, ако си спуснеш ключа, да си го търсиш в този сняг, който е дълбок. Как ще има толкова ма носа раница? А това е лампедия. Закачих се на 6 неща. Добре. Ако това беше до лакти, тук е до кръста. Не падай. Над колене. Ще ползвам тези стеница за навигация. Да. Сега ме предупреди, че тази лук е паднал. Работа е по-добре, отколкото ти мислех. Аз мисля, че цялото е паднало. Няма нормално. Проблема е, че настъпах е тази трава. Не знам колко и това е нещо, ама... По-добре да го има колко да го няма. Ако се разпихне, ще падне пак. Инженерно решение. Ау. Някакси вътрешно чувствам се, че вътре ще е топло, ама знам, че няма да е. Ай сега как се оцелват стълбите тук. Мисля, че оцелвам. Всичко си изглежда окей. Добре. Това беше малко трики да се на ръка. Това не е добре. На първо четене няма животни. В къщата... Ау. Искам да си сваля обувките. Значи като реклама, дори чорапа ми не е изцяло мокър. Мокър е само там, където е влизала вода отстрани. По-добра реклама не може. Знам, що казва реклама, не почта никой. Сами сте на краката обаче. Така. Температурата вътре е -1. Обичам чистия въздух, защото в момента дори не е толкова мръсно. Това е целият прах, който е събран за една година неидване. Мисля, че но толкова, че се вижда предишен път, където съм правил този експеримент, така че това е от 2 години неидване.
Ето е камерата. Нищо не прави в момента, защото токтява. Майка ми ме помоли да прибера тази маса, сега ще прибера. Кухня. Няма миризми. Няма нищо. Това го бях видял, ще чудо какво се представям, че май са дървеници. Откъде? На един втори етаж. Трябваше да си взема стълбата, да видя какво става тук под това. Всъщност мога да прата. Ако не вижда нещо. Спалня. Хладно, но окей. Тук чудим втори термометър, пише -2 и е малко по-прохладно. Няма да се опирам. Всъщност, защо да не почиста лампата? Почистих бе. Генерално няма никакви проблеми в момента. Това паднал лук беше единственото нещо и той буквално беше разглобен. Пак ще падне само. Откара колкото може. Ще го отремонтирам, като той да година да го правя наистина. Добре. Ще оправя масата и ще тръгвам наобратно през снега. Време да тръгвам. Понеже че телефона ми няма да прегрея. Успях да отворя малко по-широко вратата. Това не е опасно изобщо. И сега ще има един трики момент да се оправя с тази верига. Be right back. Така, оправих се с катинара. Някъде хой. Сега тръгвам на обратния път. Сега. Това, което не се вижда тук в момента е колата ми. Защото естествено с задно предаване в този сняг закъсах на наклона. И след около 10 минути копаене и бутане сам не успях да мръдна 1 см. Но хубаво, че при бай Кристиян имаше набор от дружинка от хора, с които заедно за 10 минути успяхме да я избутаме. Но съм е паркирал на на Яремското ханче. Поглед. Ще стане много хубава къща. И звука на природата тук е уникален. Който мине тук след мен ще се чуди кой е той идиот, дето е минал пеша. За жалост, доста лесно може да се види точно кой е този идиот, в коя къща е. Защото има следи. За такива ситуации трябва да отворим изход от тази страна. Или от страната на пътя, да? Най-добре ще е. Някой нарисува тук дупа. Най-после. Само трябва да стигна до тази, която не е близко. След едни бързи 2 часа дърпане, успяхме да извадим и човека с баничарката и в моята кола и да си ходя. Успях да стигна до вкъщи. Карам с боси крака. Колкото да карам с мокри чорапи, така че всичко е идеално.